Често ли давате примери, когато си говорите с някого и искате да ви разберат по-добре? Каква е силата на примера и дали понякога не ни пречи? Примерно, дали примера ни за лош пример е всъщност добър пример в този епизод, фокусиран върху примери? Вижте разговорът ни с Стоян Ставро и с Камелия Спасова, за да разберете. Приятно гледане! Стоян, знаеш какъв ми е най-големият проблем с теб? Че не знаеш кой е антимема, сигурно. Да се надяваме, че не ми е най-голема. Може би в контекст на този разговор ще ми стане най-големия проблем. Но един от най-големите ми проблеми е, че нали, с тебе не мога обикновено да се съгласиме на примери, които илюстрират в крайна сметка различни неща. Защото аз обикновено се опитвам ти давам някакви примери и ти не си съгласен. Нали, винаги кажеш, да, ама това не илюстрира това, за което искаме да говорим. Къде се чупат нещата? Аз според мен при тебе, нали, ако да. Честен. Но къде при тебе се чупа? Като знаете, дай пример, нали? Точно пример, да? За да ти покажа колко, нали, той не е адекватен, нали, за това, което казваш. Ами да, ти хубаво насочваш към темата на нашия разговор за примера. И според мен трябва много да внимаваме създаването на примери. Ти особено когато ги даш, аз много внимавам, защото това са подривни примери. Така че сигурен съм, че би било доста важно да изясним понятието за пример днес и да разгледаме всъщност теорията за примера и по-скоро може би и практиката за примера. Mm-hmm. Така че не сме се събрали днес с Камелия, която е тук при нас, за наистина да хванем една тема, която на нея е много ключова и определяща. Една книга, която в момента държа в себе си, събитие и пример у Платон и Аристотел, е нейна книга, Камелия Спасова. Така че с нейна помощ се опитаме да си синхронизираме примерите с тея, да видим дали ще го успеем това пример. Нещо. Възможно е да не стане. Нали? Дали ще превърнем, нали, този казус днес в някаква парадигма, но преди всичко аз, нали, както ти казах, държах в нашия предварителен разговор да дам една дефиниция, която за мен е така, как да кажа, най-важната. защото аз се чувах, когато слушах за пръв път, не за пръв път, няколко пъти Камелия да говори с различни гости, които тя беше поканила, по различни поводи за примера, защото това е, в крайна сметка, е някакъв литературен подход. Има литература в примера и има примери, които касаят литературата, т.е. двупосочна е връзката, тя е човек, който се занимава с литература. И от тази гледна точка, нали, когато тя говореше по тези теми, появяваше се една думичка, която винаги мен ме впечатлява, някакси ме хипнотизира, някакъв като ключова дума, знаеш, като я кажеш и аз 10 секунди не мога да продължа да слушам, нали, трябва да се оттърся от тая думичка. Това е вафли. Примерно, това е окей. Но е по-енигматична е думата от вафли. А тук е идея, вафли антимема. Ще върна. Това ще ме заключи за 10 минути според. Това е думичката, ето я чувахме вече за втори път. Антимема. Антимема. Като аз се чувах в тези разговори, буквално като нещо като пример. Нали, както ние използваме с тебе пример, то е саморазбиращо. Всички знаем кой е пример. Няма нужда да дефинираме пример, както че има огромна нужда да го направим. И днес ще се опитаме да го направим. Но за антимемата, пример се дефинираше в тези разговори, говориш се за него, теоретизираш. Антимемата не. Нали, това е нещо, което е толкова елементарно. Какъв е това? Примерът е сложно нещо, но антимемата не. И затова ще дефинирам сега на антимемата. Разбира се, това е дефиниция, чакай да видим откъде точно това е цитат. От Аристотел, от първа аналитика. Нали така? Правилно го цитирам. Антимемата, това е силогизъм от вероятното или от признаците, като вероятното и признаците не са едно и също нещо. Пак ще го повторя, защото виждам, че и ти, нали, блокира както и аз, нали, на антимема. Антимемата, това е силогизъм от вероятното и от признаците, като вероятното и признаците не са едно и също нещо. Дай ми пример. Сега ще го оставя това на Камелия, защото нека тя ни обясни, нали? Камелия, ще влезем към примера, но искаше ми се наистина тази енигматичност малко да я разкодираме на антимемата като начало. Можеш ли да му дадеш пример на Любо? За антимема ли? Може, например, в антимемата е нещо като силогизъм, който е сбъркан силогизъм. Тоест, може, това с вероятностите означава нещо може, много просто. Може и да е вярно, може и да не е вярно. Примерно, Сократ е мъдър, Сократ е човек, всички хора са мъдри.
Mm-hmm. И сбъркано. Не всички да, хора са мъдри, но в други случаи може и да се окаже, нали, в други случаи, да, може и да се окаже вярно. Тоест има нещо в ентимемата, което понякога не се казва или се съкръщава. Докато ако трябва да мислим логически, нали, с силогизми според Аристотел, нали, някои, всички и така нататък, тогава трябва да тръгнем да извеждаме нещата от самото начало. Тоест, винаги да предоговаряме за какво говорим. И всъщност той разсъждава за това, що е силогизъм в своите аналитики, за да се намери винаги валидни доказателства. Нали? Mm-hmm. Логиците много се занимават с това. Обаче разгръща това какво е, какво е ентимема в своята риторика. И той казва... Това е логически аргумент, нали, силогизъм, който не договаря всичките си условия, защото някои неща се разбират от контекста. Той работи много повече с убедителното, отколкото винаги да извежда всички неща. И всъщност едно много интересно определение за ентимемата идва от Деян Деянов, който е социолог, логик, учител на Дарин Тенев, който тук е популярен. И той каза, всъщност е малко, трябва да обърнем логиката на мислене. Всички гледат, че все едно имаме силогизъм, нали, достатъчно доказателство, и ентимемата е нещо като малко сдъвкано, афиф работа, да, афиф работа, нали. Но той каза, трябва да обърнем нещата, че всъщност ние много по-често говорим с ентимеми и много рядко си доказваме всички неща. Тоест, той изхожда от обратната дефиниция, че силогизма е разширена ентимема. Тоест, че ние обикновено мислим с ентимеми и някак си някои неща ги сдъвкваме, не договаряме, защото те се подразбират, нали? Не е нужно, когато казваме, е, ти си мъдър човек, ето и Сократ е мъдър бил, нали? Да казваме, ами Сократ е човек и ти си човек и така нататък, да, нали? Няма нужда понякога цялата всички... Цялата формално би било. Да, да. Тоест, тук в някакъв смисъл това е, за да видя дали съм го разбрал правилно, ако си представим една Вен диаграма, в която, нали, ето, нали, човек и съответно мъдър, нали, те имат някакво припокриване. Това, което практически борави ентимемата с него по дефолт, е припокриването и игнорира факта, че съответно може да няма такива припокривания. И съответно това по-скоро е бърз инструмент, с който ние съгласяваме. Нали, примерно, нали, всички негри са лоши. Нали, в смисъл, такъв тип нещо. Оле, това не е такъв тип нещо. Да, ти си лош, значи си негър. Нали, точно така. Да, защото това е такова нещо. Нали, в смисъл, това е някакво допускане. Да, да. Нали, но то е важно. То може да е ужасно, ужасен, може пример, да е чудесно. Да, е, защото Сократ. Нали? Не му признавам примерите. Е, защото такива примери, да. Ма не, защото то е така, но не смисъл, ти трябва да правиш. Това така. Продължай, затъвай. Идеята да не е, то може да е расистко, нали? Може да е брутално. Но тук просто се прави през някакво допускане, за да е по-бързо. Да, точно така. И всъщност, нали, любопитното е, че режима, например, влиза като обратното на ентимемата, но действа по подобен начин. Ентимемата е малко сбъркана дедукция, а примера не е точно индукция. Но в такъв режим те влизат и за това и двете са по-скоро свързани с риториката, а не толкова с логиката, защото има този момент, който е практическото знание. Нали, при Аристотел ще е фронезис, някои неща, които ние не трябва всеки път, примерно ако сме на операционната маса и оперираме или трябва да зададем диагноза, да ходим да ровим в учебниците, да видим какви варианти има. Просто трябва да се вземе някакво решение в много от ситуациите. И другия ще не разбере. Тоест това работи. Ентимемата в общи линии, нали, е силогизъм, който е достатъчно съкратен, за да работи, тъй като споделя, нали, някакъв общ контекст. Нали, хората подразбират го. Не е нужно наистина да доказваме, както каза Камелия. Това, между другото, аз съм напълно съгласен. Това се случва и, нали, на такива места, където уж логиката трябва да е безпощадна, като в правото, нали, в съдебната практика. Нали. Има някои неща, които са предзададени и няма смисъл всеки път да се връщаме до Исус
Исус Христос, нали? И до Конституцията. Не е нужно да цитирам винаги Конституцията, нали? Мога да цитирам и най-малко. Ама е авторитетно. Тук, ако трябва да се върнем на моя пример, защото нарочно го използвах. Това може да ти е полезно и може да е продуктивно в контекста на правото, защото пести време, може да ти е също и нещо, което се използва в контекст, който е патологичен. В смисъл, може да се използва и за. Пак върши същата работа, пак е бърз и е полезен в някаква ин-група. Да. Но важното в тази ситуация е, че ентимемата действа на нивото на някакво обобщение, което, нали, както ти го представи, не винаги е задължително да е валидно. И тук идва този момент с примера, който някакси е доста ежедневна дума. Смисъл, аз като казах, че искам да пиша и да работя върху това нещо в своята дисертация в катедрата теория на литературата, няколко човека казаха: ай, глупости. Това не е сериозен проблем. Какво ще се занимаваш с, например, това е дума, не всеки си казва, например, това, например, това къде е то. Може да докажеш, че това е понятие. Примера да е понятие. Не може да го докажеш това нещо. Освен с пример. Ами, това е, че не трябва да е с пример, трябва да е нещо по-общо, нали, да има понятие за това. И аз си казах, еми, сериозно обвинение, нали, ти като се занимаваш научно, трябва да работиш с някакви понятия. И тръгнах спред-назад, изведнъж, що да видя, има понятие при Аристотел в риториката, и това е неговото понятие, също как може да се дават доказателства. И разбира се, при него в Народното събрание, в съда или в публичните речи много често се използва риторика. Той прави много голям обрат, Аристотел, с това, че намира такива инструменти, с които да покаже как работи публичното говорене. Защото преди това има едни софисти, които са малко неграмотници, така да го кажем, според Платон. Защото те искат да те убедят. Те въобще не искат да имат логическа структура, просто искат да са инфлуенсъри. Инфлуенсърите на античността, това са и са били, нали, доста мощни, най-вече са убеждавали младежите на Атина да идват при тях, да ги образоват, и че, ей, сега елате тук при нас, образовайте се, ще станете супер адвокати и си платете доста добра сума. Патрони. Добре. И всъщност има една такава съпротива, че те нямат сериозен метод, а просто се учат как да убеждават и как може да убеждават с емоции. Нали? Колкото повече патос има, колкото повече емоция, нали, толкова по-атрактивно. Въобще не ги интересува въпроса това вярно ли, не е вярно, истина ли, не е истина. Важното е другия да се убеди. И класически дебатьори, да. И тук идва Аристотел, който показва, че има метод в тази цялата работа и започва да казва: да, има логически доказателства, въпреки че те не винаги задължително са верни с тази категория за вероятното, но служат добре като инструмент. И той показва как, нали, ето как вече, нали, стана ясно, вафла ентимема, че тя е добър инструмент, макар че е не винаги до край валидна. Тоест, някога може и да има, нали, напълно подвеждащи ентимеми. И обратната страна е примера. Той казва, може понякога да си служим с някаква комбинация от ентимема и пример, като все едно вариантите са такива. Даваме пример и после казваме какъв е общия принцип. Това е ентимема за този пример. За какво го използваме? Аз го използвам за това, нали? И така става ясно. А може и обратно. Първо да кажем общия принцип е това и после да наредим един, втори, трети пример, така че да докажем. И третия вариант е, нали, който на мен ми е любим, да цопнем един пример на масата и да кажем: ай, познайте за какво е пример. Е, това прави любото. Е, това се опитва да прави. И след това, винаги, каквото кажеш, не е това. И е прав. Нали, но не е честен. Не е честен. Тоест, това ме звучи като някаква така много полезна евристика, просто през която, нали, да се използва за... Е пак, шортхенд, през който, нали, да може да се взима по-бързо решение и да се разбират хората. Нали, да скъсява комуникацията.
Ами да, но всъщност той обърква. В крайна сметка това му е, може би, това е нещо, което го прави по средата на нищо говоренето и математическата логика, едва ли не. Че той хем помага, хем обърква. Но това не е лошо, реално. В смисъл, защото е хубаво в един разговор хората са объркани до някъде. Тоест, значи, той къвши е този разговор. 2+2=4, довиждане. Всъщност това не е разговор. В разговора, според мен, именно тая несигурност, че една част от примера май-май не разбрахме, е причината, поради която този разговор продължава. И като че ли не е необходимо този разговор винаги да завършва с някой, който побеждава и друг, който нали, капитулира и казва, да, ето твоя принцип. Но древна Гърция, като че ли това се търси, нали, особено, макар че има такива диалози, които не завършват, включително и при Платон, с някакъв отговор, нещо, което също си говорили по друг повод. Нали? Така че не винаги всъщност трябва някой да спечели, нали, в разговора, но мен ми се струва, че именно използването на такива щупени дедукции и щупени индукции реално ни позволяват да споделяме някакъв общ хоризонт на разговора и да изместваме, така да се каже, това, което мислим върху една и друга тема. И това е много приятно, не? Много добър двигател на един разговор, всъщност. И точно антимемата щупен означава, нали, малко като че, нали, невалиден, съкратен смисъл, че точно това може и да, може да и не, може да, да, точно така за антимемата. Но за примера е още по-задачаващо, защото там не е дефинирано като щупена индукция, нали, защото в индукцията все пак трябва от множеството бели лебеди да стигнем до идеята, че лебеда е бял. Нали. А тук Аристото казва нещо, което е съвсем озадачаващо, че примерът свързва частно с частно, единично с единично, едно нещо с едно нещо. Тоест нещо абсолютно случайно, конкретно и някакси необобщено с друго такова. И това малко изглежда, че тогава има къде му евристичната стойност, нали? Ако свързваме една книга с друга книга, нали, една чаша с друга чаша, нали, е добре, обаче ако свържем една чаша с книга, каква е връзката, нали? Малко, когато работим с такава конкретика и нямаме обобщение, въпросът е, че примерът, както за много хора преди и след това, които се занимавали с философия или логика, въобще не ги интересува. Те смятат, че това не е инструмент, с който може да се служи. Това е някакси за обикновените хора, те нещо там си дават. Пример, между другото, Аристотел има едно такова забележително нещо, че адвокатите е добре да си служат с примери, защото, съжалявам, казал го Аристотел, съдията е прост човек. Да, да, това е направи впечатление, нали, че съдията е прост човек. Да, така че по-добре, нали, с конкретни неща. И някакси тогава малко е как тогава въобще той, примерът, доказва нещо. И тук е, нали, разковничето. Вътре в примера има той троянски кон и вътре в него е общия закон. Или общия принцип. Това, което се пренася от едното към друго. Да. То е скрито, то е загадката, то не е показано. И съответно, разбира се, може по различен начин да се изважда. Нали, любо да го извади и да каже, аз имах предвид този общ принцип. Стоян да каже, не е мой общ принцип, заради който дадох този принцип. Пример е еди какъв си. И всъщност по този начин да се разопакова от примера съвсем различно съждение. А когато са няколко примери, защото това е единичният пример, някакси сингуларно се дава един пример на масата и след това каже сега тук какво точно е общия принцип, нали, Камеле разглежда и още един вариант, който има няколко примера и който се нарича, ако искаш разкажи за него, за това дедуктивно вклиняване, което също е много, много интересен инструмент. Нали, като примера не е един в някаква степен и вече тук, нали, близостта с индукцията ми струва малко повече, по-голяма. Да, да. Това дедуктивно вклиняване е точно този троянски кон, че, нали, дедуктивния, общия, генерализирания принцип е вътре в вклинен и, разбира се, ние може да го разопаковаме от един пример, но още по-лесно е, когато започнат да се привеждат с серия от случаи, нали, да кажем, ето, този министър-председател е такъв и такъв, и предишния, и предишния, нали, има някаква серия и тогава може да се стигне до заключението, т.е. има нещо като малко загадка, която ретора или този, който говори, остава пред публиката, изброявайки им на разни неща, примерно,
много често в средите на атиняни е важно така в случай, че не е добре да се остава самоволен суверен, нали, да има тиран, който да е с пълна власт. Спомнете си този случай в историята, този случай, какво стана този случай и да. Публиката ще си кажа, не, добре, и сега това да направим. Тоест, mm-hmm. не им го казва директно. Не избирайте този, този човек ще стане, нали, суверен на тиран, нали? А, но се опитва да ги накара сами да се досетят. Mm-hmm. И всъщност този момент с това, че имаме серия от примери, действа по този, така да го кажем, акумулативен принцип, нали? Наслагва mm-hmm. се, наслагва се, така че някакси стигаш до прозрение. Какво... Общия принцип. Да. Защо какво ти се внушава? Да. Като сега може да е експлицитно. Смисъл, може да се каже първо, нали, какво е нещото, което нали, абстрактното нещо, което бива обслужено от тия примери, и след това се показва. Ето ги в тия примери, как това, което аз казвам, нали, бива показано. Като, разбира се, става просто за подбор. Нали, все пак, тези примери са подбрани. Най-вероятно има и контрапримери, да речем, но това е част от вече от риторическия, нали, залог на това изказване, защото има за цел да те убеди. Да, то, макар че в крайна сметка всичко е функция на подбор. Нали, то, всяка дума, която казваш, е функция на подбор. Нали, то, ти в някои случаи може да имаш плюс безкрайност примери, съответно ти не можеш да ядеш всичките. То винаги е въпрос. Ето, затова няма пълна индукция всъщност. Или много рядко, аз не знам дали е възможно. Да, така че тук всъщност това не е индуктивен. Смисъл е, че не е ясно по какъв начин се генерализира. Нали? Това е някакси много хитрото. В смисъл, първо изглежда страшно глупаво, че се свързва частно с частно, но после изглежда доста хитро, че е оставено в този, който слуша, че те гледа или слуша и гледа едновременно, да стигне до този принцип. Да, има нещо много такова забавно, всъщност още преди Аристотел нещо такова тръгва да се прокарва. В Софиста на Платон има такъв един момент, в който си разговарят чужденеца и театет, и чужденеца, който е в позицията, нали, на по-опитен, му казва: хайде сега заедно да опитаме да обсъдим какво е софиста и да видим какво понятие за него може да намерим, защото до този момент имаме само името му като нещо общо. Мисъл, софист, ето само тая дума, нали, всяка дума е въпрос на подбор, обаче всъщност не знаем какво стои зад това нещо. И, нали, за да стигнем до това, трябва да намерим какъв е родът на софиста. Нали, тук ето го този момент с родът, с общото, с момента от конкретния случай към родовото понятие. Т.е. те се опитват да стигнат до родовото понятие на софистът. Всички отдавна са на едно мнение, че преди да се заемем с нещо значително, като дефинирането на това какво е софиста, за което си струва да се потрудим добре, човек трябва да се подготви по-напред върху нещо по-незначително и по-лесно. Та сега, театете, аз давам на нас двамата този съвет. След като смятаме, че родът на софиста е нещо трудно и мъчно за улавяне, нека да се упражним по-напред в преследването върху нещо друго, по-лесно. Разбира се, ако ти можеш да кажеш на по-бърз начин, кажи: не мога. Искаш ли тогава да тръгнем по петите на някое просто нещо и да се опитаме да го използваме като пример за нещо по-важно? Да, и така започват те да търсят какъв начин ще да дефинират какво представлява вадичар. Нали, как ще се стигне до определението? Нали, с как лови риба? С харпун ли я лови? С въдица ли? С така, така нататък. И с тези стъпки по-нататък трябва да стигнат и до по-общото и по-трудно нещо. Тук в това, този диалог, нали, пример, думата на гръцки парадигма, нали, разпознаваме думата парадигма от съвременния език, е интересно, че може да се преведе и като пример, и като парадигма, а на някои места в този диалог е превеждана като модел. И става страшно объркано. Тоест, как една и съща дума може да служи за най-общото възможно понятие, най-математическото понятие, каквото е понятието за модел, едновременно за най-конкретното, в смисъл, някакъв си конкретен пример, въдичари, колесничари, дърводелци, нали, при Платон е пълно с такива много конкретни неща. Прямо доста досадно, но те точно са част от една обща архитектура на диалога, които влизат по особен начин като една нишка на метафората през целия диалог. Нали? Колкото и да са досадни, са част от
тази структура, за да се стигне. Тоест малко като за простите хора, първо ще го обясним с въдичарите, а после ще стигнем до по-сложния залог. Тоест има иерархия на примерите, включително. Да, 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 просто да, примери, да, по-сложни, да, примери. И при платното диалози винаги имаме иерархия да се прецени какъв е събеседник. Когато е малко по-глупав, не му се дават, нали, достъп такива прости примери. Когато е човек, който се занимава с литература, нали, там Рапсода, Юн, се дава такива, да, нали, и така нататък. Тоест, този момент с преценяване на какъв е събеседника, което е част от тази преценка, тоест, какво да използваме, както Любо преди малко каза, първо ли да започнем с общото и после да кажем, ето го, общото е това, и сетете се за примери. Давам ви един, може да се си сетите повече, нали. Или обратно, трябва да им наслагваме примерите, нали, някакси малко да се дъвденат в един момент. Да. Аз заради това стоям да само тъпи примери. Аз както съдията и аз съм прост човек. Трябва да се знаем, нали, възможностите. Нали. А на мен ми е много интересно този момент, защото всъщност големия залог е отношението на нещо много частно, много мъничко, незначително, не камъче някакво там, което може да прекатури колата. И нещо, което е общ закон. Нали, аз го изследвам от гледна точка на литературата, нали, как има някакви теоретични принципи, как те са свързани с литературни творби. Обаче, кога става въпрос за закон, истинския закон е именно конституционния закон. И това отношение всъщност е някаква връзка между начина, по който закона ви би могъл да се измени от дадени прецеденти. И сякаш, нали, имат просто различни типове отношение към тази връзка на конкретния случай, който е някакъв сложен казус, който не е бил така и съответно закона не е мислил за тази ситуация, което непрекъснато се случва, смисъл. Непрекъснато сме изправени пред ситуациите, в които не сме мислили за тях. О, да, да. Това е едно от много характерните така положения, в които се намира често една правна норма, а именно, че действителността има огромно въображение, така да кажем, и тя винаги изненадва. Нали? Тоест не може да изчерпиш всички примери, грубо казвам. Нали? Тоест един принцип, който търси някаква повторяемост, тоест нещо, което едва ли не ще го предвиди. Реално това е непостижима задача. И затова, между другото, в правото, нали, качественото право, нали, така да се каже, висшето право, то не е за прости. Голямото право. Да, то не работи с примери. Да, да, примерите да, да, са изцяло, както и ти каза, не, това отношение към примера. Да, това е пример, да, това няма да занимаваме с примери. Сега тук има правна норма. Да, да. Ние сме направили правна норма, ти искаш пример. Нали, смисъл, най-добрият случай, примера може да бъде превърнат в казус, който е препон. Той е точно пример. Той нали, демонстрира нормата. Да. Нали, това са такива отличаващи се примери, които нали, не са подходящи примери, т.е. някак си ярки, не. Да, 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 кажи, да припомни, това е твоя също тема, така че. Но, само искам да се мъкне. Всъщност, това не е ли по-скоро вярно конкретно за нашата правна система? Нали? Ако тиеш в Щатите, всъщност през примерите, при тях това е. Нали... Там обаче е друго, прецедента е малко по-различен пример. Затова може би наистина трябва да поговорим малко за различните видове примери. Okay, защото okay, прецедента е такъв точно е това. Ето, ще кажа, този, който създава парадигмата. Нали? Смисъл, макар понякога да, е, нали, ретроактивно това, което и ти пишеш, но все пак това е пример, който нали, така се каже, обръща нещата и от тук нататък почва една серия от повтарящи се неща, защото прецедента вече е факт и не трябва да го променя до следващия прецедент. Нали? Но кой преценява кога един пример става прецедент? Нали, това е също част, това умение. Това е, нали? Да, това е сложния въпрос. Да, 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 това е много важно. Но исках преди това да кажем, може би преди да кажем видовете, но защо не и след това, но така и така тръгна да чета нещо, което е свързано с функционирането на примера. Той излиза доста накрая в твоята книга, 252 страница, но мен така доста ми разясни неща, нали, относно твоята теза за това как изглежда примера като процес. Нали. И той включва три неща: редукция и генерализация на първия етап, интерпретация и след това парадигматизация. Това между другото го имам според мен много в правото. Първо редукция и генерализация, сега ще го мога да го прочета, но дай ще го преразкажа малко. Нали, тук става просто нали, за нещо. Бе, това е просто нещо. Взимаме, даваме нещата, които и казваме, нали, все пак става просто за това и това.
Нали, като в него се включват и редукцията, и генерализацията. Нали, отпада много голяма част от това, което не ми трябва. Нали, в факта, който взимам, нали, да речем, като пример или за каквото и да е било. Съкръщавам го, така да се каже. Всичко, което не ми трябва и не ми е нужно, го махам. И остава чистия пример. Това, което на мен ми трябва, заради което съм го взел, за да имам тая демонстрация. Тоест, първата редакция, така да се каже, на това, което даваме, да остане само месото, дето се казва. Никаква сланина, никакви други излишъци в него. Нищо излишно няма. С оглед моята теоретична рамка. Ти след това мога го обезкостиш по друг начин. Нали? Да кажеш, ай бе, това нещо да го махна най-важното в примера. Нали? Ти що не помисли? Нали? И това са този разговор, за който говоря. Така че тази първа част, между другото, точно така, нали, един съдя казва, това става просто тук за нищожност на неустойка. Нали? Защита на потребител става въпрос. Има закон. Веднага мога да ти кажа кой закон е това. Закон за защита на потребител урежда, нали, всички случаи, в които един кредит се отпуска с някаква лихва, която са, нали, експоненциална. Нали? Не трябва в никакъв случай, нали, потребител да бъде обвързан с подобна лихва или каквото и да е било. Тоест, нещата са ясни на първата фаза. Някакси. След това има интерпретация. Нали? В смисъл, тук тази интерпретация, нали, тук ще го прочета, защото е много хубаво, се опитва да възстанови потенциала на съкратеното в предходните генерализации, но прояснявайки едни аспекти, неизбежно замъгляват други. Нали, така, тук става един сблъсък между дарената теоретично-философска концепция с определена литературна творба, тук е в литературен контекст, върху която да упражни своите несъгласия. Тоест, един вид тук се връщаме към дълбочината, към богатството на това, което е било. Нали, в смисъл, сега казвам, да, това е така, това е потребителско право, но тук вече има много различни регулации. Аз давам пример, разбира се, както виждате в момента, от област, която някъде разбирам, нали, все пак се опитвам да, нали, не е в литературата. Но, нали, тогава вече става, тук има член 35, има и член 37, има изключение, ама има, нали, практика, вижте, там един друг случай, където е казано, бе, то хубаво, не може тази лихва, ама може при такива ситуации, но това лихва ли е? А, нали? Практиката ти е друг пример. И да, друго нещо, от което мога да взема критерии на база, на които да усложня, нали, да правя тази интерпретация. Не, нали? Идеята ми е, че е конкретно пример. Аз заради това питам. Практиката ти е пример. Пример за произнасяне. Тя е пример за нещо. Нали? Как са решили подобни случаи. Нали? Пример. В този пример го решиха по този начин, в другия е друг начин. То е много симпатично, че седно има три типа по отношение на времето. Примери, които за неща, които са се случили, и някакси те са факти. Така че много често в съда се дават примери от миналото, в смисъл, че служи нещо като факт. Има примери, които са свързани с настоящето. Те се използват най-често в литературата или това, което се нарича тържествени речи. В смисъл, или да хвалиш, или да псуваш някой. Нали, най-добре да похвалиш този, който е на бла. Аз често правя тържествени речи. Да, те се наричат така, дори още по-сложно може, епидектически, нали? Но няма значение, важното е, че или hate speech, или съответно казваш блага дума за някой, така, но трябва да е направено добре, сложно, нали? Съответно, както си подобава. Да. И третото е неща за бъдещето, съедно някакси малко примери за бъдещето, те пък са в Народното събрание, според Аристотел, нали? Защото тогава се обсъждат някакси бъдещето проявление на закона. В смисъл, в съда са на миналото, защото е нещо или факт или не, според него, или е престъпник или не, а в Народното събрание се мислят такива закони, които да обхванат бъдещи ситуации. Да. Така че да. Прекъснахте само по отношение на това, че практиката е свързана с пример, смисъл, че могат да се дават от миналото неща, или които са станали, или някакси, които са от контекста. Не, в крайна сметка, наистина, примерно пак давам. Нали? Не имуществените вреди, говорили сме за това нещо, когато един човек, не дай си Боже, го блъсне, примерно, да речем, един автомобил и претърпи някакви телесни увреждания, той има право на обезщетение за неимуществени вреди. И, примерно, ако в резултат на това е лежал 30 дена в болница, претърпял някаква загуба на съзнание за известен период, боляло го е много, да речем, там, където е ударен, операции, никой няма да се движи малкия пръст на лявата ръка и така нататък. Не, всички тези неща, освен, нали, разходите, свързани с лечението, той дължи, той има право да получи от застрахователя обикновено, на това, който е карал автомобила, станал причина за катастрофата, обезщетение за неимуществени вреди. Как се изчислява това обещение? По справедливост. Виж, това е едно от най-високите понятия в философията, което е операционализирано по брутален начин в правото. Нали, по справедливост трябва да кажа 30 000 лева.
Нали, смисъл, справедливо е при тая болка, при те неща, описвам ги, нали? 30 000. Но интересно ми е, че винаги е закръглено. Не мога да бъде тази справедливо. Как не е 13 500? 543 и 27 стотинки. Защо справедливостта не работи с стотинки? Една кокошка. Не работи с стотинки тази справедливост. Нито с левчета и така. Так, винаги е закръглена. Нали, няколко нули. Защото справедливостта не е дребнава. Да, е това. Защото е философска категория, а не е юридическа. Да. Нали, това нещо как се случва, когато нямаш никакви отправни точки? Как да разбереш колко да присъдиш? Ами гледаш колко, какво са правили другите съдии. Да, точно. Тоест търсиш си примери. Абе, някой тук е обсъдил ли е някой застраховател за подобен тип, нали, блъснали са го и 30 дена е лежал в... И почваш да се търсиш съдебната практика. А, инфлацията? Мисля, да. Като са го осъдили преди 5 години. Това е вече интерпретацията. Но първото трябва, нали, редукцията. Нали, първо да видиш, нали, една ръка. Нали, колко струва една ръка в България? Нали, ако се наложи, нали, да ти е премахнат, не дай се боже. Нали, колко струва една ръка? 50 хиляди. Това не беше добър пример. Ама случва се. Така. Това в правото какви по-лоши неща се случват. Бих ти подал ръка. Редукцията е неде. 50 хиляди. Това е първата част. След това кажеш, даре, ама все пак това е ръка, па той е бил, да речем, атлет. Тоест на тая ръка е седял, нали, или пък с тая ръка прави чудеса. Поради някаква причина, няма да, значение. Да. Нали, тая ръка хубава, ма тя е била ударена по такъв начин, че всъщност, нали, причинила много повече болки, отколкото в стандартния случай на премахване на ръка. Нали? Тоест, почваш да интерпретираш ситуацията по-различно. Тоест, да, има такива примери, в които се дава 50 хиляди, но този път е много по-сложно и, нали, трябва да са 75 хиляди. Разбираш ли, това е втората фаза вече. Тоест, търсиш първо, нали, колко стоя една ръка, след това търсиш с какво тая ръка в конкретния случай е по-различно от другите ръце. Нали? И най-накрая, ако се окаже, че всъщност това е нараняване на примерно на хора, които имат само една ръка и са му отрязали едната ръка, нали, това вече е съвсем различно нещо. Нали, реално оказва се, че той не е, нали, разбира се, тая в другата му ръка е била отстранена не заради самата катастрофа. Катастрофата го е заварила, така да каже, еднорък. Уникален пример там. Може би по-тежък от твоите примери. Той ще разраства с тази кратък разказ. Ти познаваш ли го този човек? Съвременните български писатели могат да... Ето, той Достоевски се е вдъхновял от съдебни случаи, а е сега. Да. Но ако той е бил еднорък, когато са го гласнали и са му махнали ръката, единственото, която има, нали, това вече е друго нещо. Ти ръководиш разговор. Това вече даже не е интерпретация, разбираш, това е парадигма вече, може да се каже малко по-силно. Нали? Това е втората, последната, че ако в резултат на премахването на една ръка, човека губи изцяло възможността си да манипулира околния свят с ръце. Нали, нищо, че другата му ръка липсва, защото той преди това е имал някаква причина, може и така да се е родил и проче. Нали, тогава вече не става просто за загуба на ръка. Нали, в смисъл, от това, което сме тръгнали, става просто за една ръка, която е 50 хиляди. Се оказа, че всъщност не става просто за една ръка. Ръка ми за нещо много по-сериозно, това трябва да дадем 150 хиляди обезщетение. Виж, ето това е пътя, по който върви. Нали, тръгнахме от примера, т.е. тръгнах от една 50 хиляди струва една ръка. Тъй, не, горе, не, беше 30. 30 беше. Има инфлация, казвам. Но, нали, този пример, виж как, нали, функционирането на примера. Как изведнъж го изпуснах. Да. И стана един разказ, дето се срамувам след това, като слушам какво съм говорил, но това е... Абсолютно ръкоделие беше този разказ. Да. Аз тръгнах от това нещо. В първи клас бях 89-та година. И те явно малко по... бавно са сменили учебниците, защото в задачи с работа, производителност и време малко по-късно се появяват. Нещо като трети клас. Обаче, нали, учебниците ни се занимаваха, нали, да ни упражняват тая формула с някакви работнички в ТКЗС, които събираха домати от едната така бригада, еди какво си, пък в другата за еди колко си време, еди колко си събрали. И, нали, трябва да се изчислят, нали, да, да, точно така, едното другото. И малко по-късно, нали, задачите останаха, обаче изведнъж се смениха, така да го кажем, примерите. Започнаха други неща да се появяват. Нали, не са точно мутри, не мога да си сета кой какво е правил там съвсем конкретно. Но изведнъж, така да го кажем, естетиката на задачите се промени, въпреки че това, което ние се упражняваме да сметнем, нали, производителността, работата и времето, остава. И
Да, Жоро има две линии. Бело, нали, съответно, идва пешо, взимам повенята. А сега един тиктокър, нали, публикува от две видеа на 2 часа. Колко часа му трябва да публикува 10 видеа? Е, това са новите примери, но пак изоставят учебниците, честно кажа. При тебе има изоставане, но и сега в момента деца защо не им дават пример с тиктокъри? Те сами си ги гледат тиктока и си гледат примери. И всъщност, когато тръгнах да се занимавам с литература, примерно този момент с това, че някои творби са много важни и са образцови и че са канонични и малко като паметници, нали, стои в това занимание. И има един друг такъв предразсъдък, всъщност, че е много опасно да се занимава човек с теория, нали? Тук идва връзката с Дарин Тенев, защото той много вярва в така каузата на теория на литературата. Така че много опасно да се занимава човек с теория, защото теорията идва и налага отгоре своят, нали, логика и някак си едва ли не сдъвква творбата според собствената си представа. Нали? Така че всъщност не може да бъде достатъчно чувствителен за уникалното на тази творба. И всъщност това, което се опитвам аз да разработя до някаква степен да разбия, нали, и от едната и от другата страна тази логика. Така че, нали, може да гледаме, че понякога се взимат пример за дадена творба, Хегел взима и каза, нали, от всичко, което съм чел от античната трагедия, аз съм чел много, най-добра е Антигона. Що бе? Ще ви обясна. И започва тук, нали, и си развива своята теория, нали, за това, че имаме сблъсък на две равно значени логики и така нататък. Тоест, то си се вписва в неговата логика до голяма степен, така че неговата теория много добре се опримерява или илюстрира тъкмо с тази творба. И това е най-добра. Да, и всъщност той редуцира много други. В смисъл, редуцира и казва, не, те не са, това е. Други прочити на тази творба и други трагедии, като да ги брои, смисъл, и от двете страни има редукция. Разбира се, след това, нали, идват хиляди читатели и казват, о, Хегел редуцира, тук забравя феминистките, нали, Антигона, да. Идва... Хиляди, нали, читатели на Хегел, имаш предвид. Хиляди читатели на Антигона да кажат, че Хегел не е прав, нали, други, които да потвърдят защо е прав, и става такъв сблъсък на интерпретации. Да, точно. Които идват след това, дори вече някой да не схваща, в смисъл, той е чел 17-ти източник, не схваща, че тази цялата верига резултира и отива назад във времето в това, че Хегел някога някъде обявил, че това е изключителен пример. Не просто някой си пример. Да, и всъщност има едно такова напрежение, в което ми се струва доста интересно. Като кажа, а дай пример, нали, някакъв пример, то е който иде. Нали, ти трябва да дадеш нещо, който иде. Нали, какво иде. Няма значение. Абсолютно такова случайно. Обаче, всъщност, има един друг момент, в който ти казваш, от кое иде, аз давам това. Например, дайте пример за глагол. Нали? Да. Най-обикновено. Има значимост в примера, който даваш. Да, да, да. Чукам. Да, е по-различно да кажа уча, нали? Да. Стоян не би казал никога уча. Това е... Така. И тук с чукаме добре, защото всъщност това, което даваш за пример, разкрива нещо от несъзнаването или от това, което харесваш. Смисъл, от това, което... Моите всички примери са подсъзнателни. Да, всички примери. Даже надсъзнателни. Имат едно дописано нещо, което не се казва. Нали? Смисъл, как да дам пример с някаква творба на Здравка Евтимова, ако не съм я чела. Няма как да я дам. Нали? Мога да дам, смисъл, някакъв съвременен автор и да кажем, казваш, Времеубежище, нали? Защото нещо допълнително включваш в това. И цялата работа наистина е, че ако успееш да произведеш изключителен пример, нали, в литературната история, той може да стане нещо, което е страшно атрактивно. Нали, независимо дали ще дойдат скандалджиите да го бият или други, които да го преповтарят. Апологетите. Да, то под някаква форма... Е секси. Да, и прави тая творба секси. Да. И това са, да, наистина така излизащите на преден план примери. Нали, тоест, тая иерархия, за която си говорихме, тоест между примерите има. Моите са препон, твоите са...
кой да е. Да дам пример, нали, в нашия контекст. Не, ако ти спомнеш, оня ден си говорихме, като се прибирахме, че нали, имаш от билото от книги или там от интервюта на писатели и така нататък. Обикновено примерите, които оставят нали, в разни предавания, ги наричат soundbites. Тоест е нещо, нещо, което е нали, толкова вкусно, толкова, толкова добре оформено и съответно е перфектният набор от думи, който унагледява нещо, което иска да каже. В смисъл, имаш хора, които са много добри специално в това нещо. Е, нали, това е. Да съберат в... Е, това е. Е, това е логиката. И всъщност мен ми е интересно кои са тези случаи. Нали, кои са унези... И защо работят? То ето логиката, нали, ние го обяснихме вече всички разбраха защо работят, сигурно. Защото са вкусни, защото са секси, защото са много добре оформени. И за мен, нали, може да го кажем, че има нещо като любовно отношение между теоретичната постановка и конкретния пример. Нали, не е едното да, го, да е взето да си е сложил схемата върху другото, не е просто да е кое иде, а има някаква много добра динамика, нали, такава като двутактова. И едното работи за другото, и другото за едното. Това са като хапки. Нали. Мисто да едеш цяла мусака, може да имаш една хапка, обаче да е съвършената мусака. Нали. Също или пък някакви сладки, нали, хапки, които също по своя начин. Да, защото той е някаква форма да... много красиви. Отново, вкусни. Той е шорткът. Нали, това е нещо, някакъв кратък път към някакво осмислене. Да, защото примерно тук може да имаш цялата тази книга, нали? Обаче ако имаш един хубав пример. Няма да има нужда да се чето. И така го търсим този пример. Нали, цялата. Не, заради това има TikTok. Нали, това е. TikTok, да. Това мислиш ли, че не е приложимо към TikTok? В смисъл, защо не изследваш това, което каза ти в TikTok, да речем. Това литература ли е от този тип? Тоест, има ли примера, може ли да живее в TikTok? Едно видео, което има страшно много лайкове. Би ли могло да се държи като пример изобщо? И да бъде нещо като това, което ти търсиш? Аз не съм някакси достатъчно вътре в тази мрежа, смисъл, за да го коментирам. Нали? То си изисква едно такова малко... потъване в употреба, така да го кажем, нали, да кажем, мрежа като Инстаграм, нали, нещо, което по-мога да коментирам. И тя много се е изменила TikTok мрежата, нали, в началото тръгна с едни такива семпли, нали, в които имаме някаква схема на танц, да кажем, и всеки трябва да го повтори, нали, е страшно забавно, нали, в това, че този семпъл, нали, така да го кажем, ти го репродуцираш с други. Нещо. Да, да, но тя се измени мрежата. Смисъл, вече има поколения, нали, те не са стигнали до университета. Смисъл, аз ги питам винаги, като дойдат студентите, коя е мрежата, стигнете която... Да, за да знам, смисъл, коя е мрежата, която ползвате. Най-вече, вече абсолютно студентите, които имам, не ползват Фейсбук. Нали, сега правим... На бабешка мрежата. Да, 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 да. Един брой на литературен вестник, който са публикували много интересни текстове на студенти, които обсъждат театрални постановки, и някак си исках да ги тагна във Фейсбук. Не, не, всички са в Инстаграм, така че там. Но има ученици, които учат през TikTok, нали? За мен всъщност има проблем с този вид желание да е забавно, да е кратко, да е интересно и всичко да ти е смляно. И да е черно и бяло. Вижте, седно, за да стигнем, за да кажем какво му е интересното на примера, нали, вече колко време говорим и не сме го изчерпали това нещо. Ама не ли това точно да е ясно на черно-бяло? Не ли това е препон примера? Тоест, той е идеалният пример. Дай ми един пример, няма чета никакви теории, както сега при малко, нали, точно това казахме. Любога. Няма да... И той, това му е стратегията в живота. Нали, в смисъл, дай ми най-добрия пример, нали? Няма да... И ще се спестя 3 часа. Не, за мен препон... ще дам най-лошия пример. Не, за мен препон е точно обратното нещо, което можеш да го чоплиш много и зад него, нали, колкото и да е конкретен, ясен пример, еди коя си творба. Пясъчният човек на Хофман изведнъж става страхотен бум след едно есе на Фройд, Дасон Хаймлихе, което го превеждат по разни начини, но анкени английския му превод, нали, е свързано с тази анкени вали. Да, така че, нали, да, обезпокоително, странно, ужасяващо, изродно, злокобната долина, има такъв книга в анимацията, една жена се занимава много интересно. И цялото това нещо идва от един раз
няколко разкази на Хофман, които се занимават с роботи, с автомати, с такива музикални машини, така да го кажем. И след това много-много хора тръгват да разглеждат понятието, да кажем, Uncanny Valley във връзка с Фройд. Тоест, за мен има някакво особено сцепление, което малко и неизчерпаемо в приписването на понятие, теория, ентимема, нали, някакво обобщение, и то е закачено за дадена конкретна конкретика. Нали. И тя отначало изглежда много случайна, много, че може да я променим, но колкото повече гледаме как се разгръща теорията, виждаме по-голям потенциал и на самата творба. Тоест, примерът не затваря теорията, по-скоро отваря. Макар и да я демонстрира, всъщност богатството, например, и неговата сила идва от това, че той продължава, нали, да има в себе си някакъв остатък, който ни кара да интерпретираме и още, и още, и още, и още. Тоест, разговорът продължава и най-накрая пишем цяла книга. Нали, говорим един час. Тоест, това е хубавият пример. Нали? Не този, който приключва разговор. Дадах ви пример. Ясно ли? Айде, довиждане. Нали, смисъл? Действайте. Ето, в този случай тогава говорим ли за примери? Не, защото тук, може би, трябва да дадем пример, за да ви разбирам правилно, но нали, това, което описваме, ако то продължава да дава, нали, някаква дълбочина, нали, съответно да може да се разчепка от него, да излезе повече детайл и така нататък, нали, то не говорим ли по-скоро за или някакви троизми, или нещо, което е примерно някакво твърдение, примерно, често има цитати, които се, нали, цитират на автори, които звучат много добре и съответно може да бъдат интерпретирани по различни начини. Това не е ли друго нещо? Не е ли... Между другото, дали различно... цитата е пример? Да, това е всъщност едно от скритите неща, които му, нали, не съм го разгърнал, но си мисля върху него, цитата е пример. И то е точно така. Първо имаме взимаме цитат. Какво искаме да цитираме? Ще цитираме Дарин Тенев, ще цитираме Вазов, ще цитираме Георги Господинов, ще цитираме, нали, какво? Хайдегер. Ще цитираме. Какво ще цитираме, като цитираме? Просто като казваме какво е цитат. Нали? И после... когато цитираме нещо, ние задължително го деконтекстуализираме. Тоест, взимаме го от един контекст и го пренасяме в друг контекст, който му е несвойствен. Задължително го редуцираме. Ние не може да цитираме целия Хайдегер. Казваме някаква летея там, нещо си мислим, че обясняваме. Нещо битието ето не. Или, както казва един друг преводач, битието тета-те. Нали? Теготе. Теготе, да. Теготе. Но... В това, което понякога заскобяваме, нали, изтриваме, не го доказваме, идва възможност отново да препрочетем този минал контекст, да го впишем в съвремието и всъщност дори редуцирайки, ние продължаваме, така да го кажем, тази интерпретация. Бето тогава не е ли... Тоест никога не цитираме някой, реално всъщност. Ние не може да цитираме да пълно, цитираме, да. Ние, защото ние взимаме съвсем малка част от това. Ние нещо изпускаме, така да го кажем. Но тогава не е... Това прави интересен цитат, обаче, разбираш, защото точно интерпретацията следва... Нали, това е редукция, след това интерпретация следва. Нали, какво цитирахме сега? Какво искахме да кажем с този цитат? Да, т.е. обаче по някакъв начин, защото аз все пак правя някаква малка разлика между примери и между цитат, смисъл, то е по някакъв начин като преносен пример. Смисъл, ако може да извличаш много различни изводи от това нещо, не задължително само към един наратив, нали, който искаш да опосредстваш с това пример, а ти можеш да правиш много различни. Пиво, взимаш рандъм цитат на... Айнштайн. И съответно можеш да цитираш, за да оправдаеш една броя неща. Не можеш да си говориш за New Age практики, можеш да говориш за религиозност. Нали, съответно, и то в рамките на този пример. Идеята ми е, че то е по-скоро, то ти е стартова точка, за да го използваш за много неща, отколкото да ти е утилитарно нещо, което се движи в конкретен наратив. Докато обикновено другите примери все пак целят. Имат един use case. Нали, имат едно нещо, за което ги ползваш. Да, обаче... Не искаш да изличаш нови идеи от там.
Да, да, но мен все едно, една от тезата ми е, че той е троянски кон, например. Ти искаш едни цели да извличаш, извън, отвътре ти изкачат ахеците и сриват града. Тоест, че пример е субверсивен, субверсивен механизъм. Винаги ти срива, ти го целиш там, а той изкача на другото място. Тъкмо, защото, особено когато се дават примери с литературни творби, те са много сложни. Ти искаш да кажеш, ето го колко е ясно, то се оказва, че не е толкова ясно. Нали? И всъщност самия пример, нали, дори по-ясните, нали, могат да служат тъкмо това, че не постига своята утилитарна цел. Нали? Просто ти срива това, за което си ги... Това може би все пак това, което Любо казва, е, че всъщност е характерно наистина за литературата. Тоест, за риториката или този, нали, жанр, който си позволява да хубавее, грубо казано. Нали? За разлика от една математика, в която, нали, те дали примерите, които всъщност в някаква степен провокирали в тебе този процес на мислене върху примера. Нали? Там една задача, нали, там няма никакво значение, нали, наистина, лелки ли са от ТКЗС или са тиктокъри. Нали, има значение. Точно това е. Смисъл точно това е, че те са две неща. За задачата няма значение. Нали, обаче, цялата идеология, нали, през тези случайни неща, които нямат значение, да, нали, може да се вмъкне идеология много лесно, без да, нали, сякаш няма значение. Нали, могат да се вклинят пристрастия, нали, неща, които харесваме, и се оказва, че в крайна сметка, ако може да произведем такъв голям, нагледен, важен, изключителен пример, то може да преобърне, да, нали, цялата парадигма, която до сега сме водили. Тоест, има централно значение. И всъщност, това преместване от напълно случайно до събитийно, нали, понятието, което може да кажем, нали, на това, което иска да направи изключителния пример, да има събитие. Нали, събитието може да го мислим като все едно непредвидимо, т.е. как в този стар вид се обясня какво е събитието, нали, да. Точно. Да. И си е брал лайката. Да. Какво представлява зарята? Аз само искам да ви върна върху това, защото то не съм сигурен колко е свързано с разговора, но мисля, че ще е полезен пример. Само върваш примерите. Същност, да, това, че, нали, някои задачи, нали, имат някакво наглеждаване, нали, примерно с тези там берачките от теки за сето и така нататък. Ти имаш много различни такива вариации, особено в физиката, нали, където всъщност примера, през който се минава, е супер полезен, за да може да се уплътни математиката. И имаш много, много известни физици, които по този начин им помагат да мислят. Това са демонстрационни примери. Не от гледна точка на някаква полезност, т.е. допълнителна информация, която изличаш от примера, а по-скоро, тъй като ние като хора не бораеме естествено с числа, и съответно, когато има такъв тип допълнителни характеристики, които прикачаме към тия числа, ние по-лесно може да свършим такава сметка. Хубав пример за това е прямо мой любимец Ричард Файман. Той това, което прави, когато смята неща на ум, когато трябва да реши някакъв проблем, той започва да казва, окей, нали, сега тук имаме някаква сфера, тая сфера е метална, нали, съответно тук сега в нея ще се блъсне нещо, но той е пухкаво. Нали, той почва да си слага, нали, някакви категории допълнително върху стойностите, които си представя. И равно през тези неща той по-лесно може да борави с тях, защото изведнъж те придобият малко по-различно измерение. Не само формално, а съответно имаш и някакво естетическо. Така че полезни са. Виждаш ли какво се случи сега? Да, но така е точно, да? С въпроса за примера. Някаква естетика през това, че си служи с нещо доста сетивно, конкретно, неминуемо въвлича. И другото, нали, което е големия въпрос, е как може през примера да се създаде нов закон. Било то физичен, нали, правов. Това е някак си, нали, големия залог. От това са там въдичари, рибари и така нататък, берачки и събирачки, до това наистина да има някак си такъв мисловен експеримент, така да го кажем, който е макар и много конкретен, да създаде изцяло някаква нова идея, която, нали, може да наречем нова парадигма, и която да има серия от други случаи. Нали? Седно, при мен, така както го гледам, седно, пример е нещо конкретно, едно,
а парадигмата е някаква серия, нали, някаква такава като класификация, която не е изчерпателна за всички неща, не, но все пак не, да. Има да, различни случаи как се подреждат. Подредено, по... съгласувано. Значи. Да. И, и голямото ми, нали, като литератор, това е лесно да си го представиш, но в други сфери по-трудно, как може да се направи парадигма изцяло от аномалии. Тоест, нали, някак си всеки случай да е аномален. Е, това е като Агамбен за изключението. Да, да, то, да. То изцяло. Да, това и други. Да, да. То е, това е, така да го кажем, мотиватора на книгата, нали, вече в по-съвременни термини. Добре. Между другото, интересно е, че като стана дума за Агамбен, винаги някой казва, а какво ще кажете за Холокоста, нали? И за лагера. Но се, да, но се... Ще ти кажа, нали, дали видя какво се случи сега, как всеки беше със своите примери, нали, как всеки изваши това, което за него е важно, с оглед на, нали, това, което иска да каже, защото ние дадохме в някаква степен примера с тези, дето берат, нали, в ТКС-то слама или там, каквото и да е било, за да изчетим две по две. Слама е готина. Няма значение, нали, това, ето вижте, това за мен няма значение, защото аз да дам пример как даваме примери и стана страшно, мета го примирясвах се и аз самия. А сърцето беше брутално. Да. Анкени, Валей с протезите пасти да яде тук стана. Това ще го направим на клипче, ще го пуснем в TikTok. Добре, е, никой няма го гледа. Няма да я препом това. Но иска да ти кажа, че нашите примери бяха свързани с упражняване на умножение. Нали, КПД, две по две колко часа или един басейн за колко са пълни, при условие една тръба го пълни, една излиза и т.н. Нищо не упремеряваме. Там важното е, нали, да влезеш в разказа и да намериш, кое число по кое трябва да го умножиш и кое да извадиш. Нали, смисъл, там наистина няма никакво значение за самата задача. Дали ще се варят две ли тръби, дали ще тръбите ще са от един басейн. Дали ще пият пък... тръба. Няма никакво значение, въобще не. Да, както и да. То структурата е важна, но оттам нататък какво точно ще е като сюжет, няма никакво значение. Докато това, което ти казваш, ти е съвсем друг пример. Не, така, да се представя, нали, примерно как се бият два атома. Ами аз не мога, никой не съм виждал подобно нещо. Не, смисъл, няма как да ми дадеш пример даже за това. Нали, смисъл, ти трябва да ми дадеш, ти трябва да направиш аналогия. Нали, това вече, нали, не, че примерът не е аналогия. Нали, да, той е механизъм по аналогия. Нали. Да. Но е различно, разбираш, това е много по-богат пример. Не, смисъл, това, което ти кажеш, не, много повече от това, което аз казах да ти кажа в математика. И това е хубав пример. И съм съгласен, че е хубав, не е добър. Виж, има разлика. Дали, той е пример е добър, нашия, защото той служи за някаква логика, някакви задачи. Аз най-накрая излизам и казвам, ето сега матурата ще я взема. Нали? Добър е, защото ме научи. Да, добър. А, да, той ме води до някакъв крайен резултат, точен. Аз една с тия задача дай ми, която и ден ще реша. Дали, всички цени и същи серия, някакси, всичко ми е ясно. Хубавият пример, за разлика от добрия пример, който е някакси нормативен, нали, етически, хубавия е естетически. Той е анормативен, нали, виж как. Ти кажеш, дай сега да ти покажа, нали, какво представлява, нали, големия взрив. Да, големия ли беше? Да, няма значение. Може да е средния. Събитието е малкият, това е със заряда, се свърза с малкият взрив. Няма и... Карава. Хубавия пример е точно това, за което си говорихме, нали, според мен. Има разлика. Нали, той не е опитомен. Нали. Той хем ти казва какво е, нали, хем ти оставя, нали, някаква свобода, в която да интерпретираш. Ти не можеш да представиш как да се блъска. Значи желязо блъска с нещо пухено и така нататък. Това очевидно няма нищо общо с реалността. Обаче... Не, няма. Обаче ще ми помогне да разбера нещо. Точно, не, ще, това помогне, е ще ти помогне по-скоро това, което... Да. Аз съм си говорил в интерес на истината с Виктор Данчев, бай да бъде, за тая... Така е, че го нейм дропнахме вече един път. Че всъщност това ти позволява по-лесно да си държиш повече неща в главата, защото иначе като се само учиш, ти не си компютър. Съответно, ти характеристиката, ето, примерно този обект, нали, има такова триене. Съответно, ти си описаваш, че той е грапав. Нали, просто той е грапав. Нали? Що се триене, каш. Да, и съответно, тук има, нали, някакъв конкретен коефициент. Той е коефициент, какво друго да ти говори, той е някаква стойност. И съответно, той е, освен че е красив, е и продуктивен. Хубав, да. Но мен ми се струва важен този елемент, който го има в примера, че тези седно три процеса, така да го кажем, че когато генерализираме, винаги редуцираме, това е нещо като синекдохата, нали, там бащиното огнище, част от цяло, т.е. изключваме някакви неща и казваме, ето това, обаче то представлява цялото, т.е. седно бащиното огнище представлява каквото и да е там, дома, къщата, нали, все едно стои за него. Нали, студиото ни е. Да. Огнището е най-важно тук. Особено през зимата.
лампата. А, но представлява цялото. И разбира се, има доста изключени елементи. Другото в интерпретацията е като метонимията, в която имаме просто подредени части, но нали се едно ги навръзваме по един начин, по друг, като кръст. Не, кръстосовици ми тия, дето свързваш разни елементи, правиш кученце, котенце, 1, 2, 3, 4. Mm-hmm. Може да извадиш различна фигура от различните свързани, но работиш с, нали, преместване от различни части. И това, което е парадигматизацията, нали, или работата с изключителен пример, т.е. теорията и примера се свързва, за мен наистина работи с разказ. Тоест, вие някакси стигнахте сами до това. Не, не голямо. Тоест, някакъв тип алегории, нали, които могат обаче да не са ясно как точно да се четат, така, да се разбират по инакъв начин. Но има разкъщче някакво, някакво разкъщче. Е вид пример. Да. Последната е фаза. С времето да. Е... Какво? Вафа. Да, между другото, не можахме да говорим подробно наистина в правото, защото на това на Камелия ще да е много любопитно, но според мен беше важно наистина да по-скоро да изчистим понятие, защото наистина за мен, макар че правото не работи с примери, те го разхубавяват. Аз ти казах, че това за мен много ми харесва. В края на книгата ти имаш, нали, точно примера като завой. Да, да. А докато правото е право. Дори само да сравниш двете думички, разбираш, нали, как се взаимодействат, нали? Нали, завоя и правото. Правото по-хубаво е, като има завоя, бе, да му се не види. Малко наистина... се отклониш, да кривнеш да, леко така. Да, и примера го позволява. Нали? Наистина аз съм, даже си направих така, нали, ти се ме представяш, че съм главен редактор на, от година и половина, вече са 2 години и половина на Лексебра, една експертна правна система и си направих труда. За съдебна практика. Да, за съдебна практика на ВКСЕ. Нали, аз буквално чета на ден по 80 акта на ВКСЕ, които влизат с това за гражданска и търговска. Всички сме така. Всеки ден, да. И имаме над 300 000 акта, както и да е, имаме 14 000 резюмета, прочие и така, не са да не правят продукт опознат. Но въпросът е, че имам... Това вече го продаде. Това са задачите с барачките на чиста в рука. Колко акта, да колко пример, време. Да, КПД. Но направих се труда да пусна търсачката пример. Да, колко пъти се повтаря, колко пъти съдията е използвал, например. Ми оказа долу. Сега забравих точно, защото ме е 5-цифрено. Пример, не. Тук трябва да съм точен. Да не се пак експерт на правна система. Но имах предвид, че и го погледнах. Няма време, това ще го направя може би в един момент, защото наистина го направих твърде късно вчера. За да видя колко го използва примера като думичка дори ВКС, това е Върховния касационен съд и се оказва, че много интересни употреби има на примера. Кога дава пример един такъв съд, какъвто е Върховния касационен съд, все пак. Нали, при условие, че той е, нали, на върха. И там правото трябва да е най-изправено. Това ми е много интересно. По-интересно ми е от TikTok. Там някакси резултатите, но това е много интересно. Много мога да разказвам за това, защото аз наистина го наблюдавам и за мен е примерите някакси в момента, в който така, и при студентите е така, знаеш, нали, юристите, като почнеш да говориш някой, нали, особено в правото, нали, това изглежда сухо, нали, някакси. В момента, в който дадеш един пример, какво стана? Нали се чудиш? Какво се случва? А ние не сме в правото вече. В момента, в който кажеш, дам ти пример, ти излизаш от правото. И влизаш в съдебната практика. В този смисъл, хубавото право наистина е в съдебната практика, но доброто право, ама доброто право не е така. Нали, има много за чистото право, нали, смисъл правото. На Келзен, примерно. Един Ханс Келзен. Нали, той не може да си. Там чистото нормата... Право. Нали, там... смисъл, всички падаме, удряме главата в земята и почваме... Нали, някакъв фашизъм има в чисто право, не знам. Чисто право, има някакъв елемент. Да. Там само много ясно чисто е всичко. Право... Да. Няма място пример. След като нещо е много ясно, така, ето да, намирисва. Пример, не, намирисва малко. Да, да. Така че, нали, може би друг път и с демонстрация, нали, така се каже, от съдебната практика на ВКС, може да се демонстрира. Демонстрация, да. Да се види, нали, как съдиите работят с така, иначе най-омразно на правото завоя. Но е много, много, но не мога да не работя. Хубаво и красиво и някаква степен да превръща. Нали, това е нещо мое, което аз също се изследвам сериозно. Нали, има ли литературни текстове в съдебната практика? Наред с особените мнения, които нямат, нали, никакво юридическо значение, за които сме говорили даже и с Дарин. Другото е примерите. Нали, това е голямо своеволие. Нали, ти имаш казус, който трябва да решиш. И вместо да си гледаш работата, даваш примери. Къде ходиш ти, бе? В смисъл, какво правиш? За това ли ти плащаме? Нали, в смисъл, ако искаш да се пробваш, нали, напиши един роман. Нали, дай пример, нали. А ти си върховен съдия. И въпреки това и си позволяваш... И ти да си за пример. Да. И да не даваш примери.
А, това нещо, което не казахме. Да, да кажем някой друг. За човека, за въплатения, където пример. Да. Да, айде да кажи за въплатения пример. Ими, това е, че е примера. Плана. Може да, да придобие. Аз имам функция от 2 минути в този епизод. Така че, айде. Експлоатирам ги. Само и ти и Дарин така правя. Дарин идва тук е подготвен супер и нали казвам, аз това не го разбирам и след това 40 минути лекция не води. Дарин, той се прави той на нищо. Аз съм най-големият тапанар очевидно тук, както и да е, да. Слушаме те. За въплатения пример е това, че и лица могат да, да служат за пример и става сложно, нали, за какво има така образцово се. Самата фраза въплатен пример, разбира се, насочва към Исус като такава фигура и в християнски смисъл това, нали, много, много се изследва, но ако така премахнем и не изследваме само един теологичен, много ясен. Нали? Защото в този случай става въпрос за вяра и е деликатна работата. Но ако го няма този момент, нали, вече всеки е малко корумпиран пример. Смисъл, всеки човек като въплатен пример нали, е и въпрос на интерпретация. Пък и може да е лош пример. Въплатен добър пример. Инфлуенсерите по презумпция са примери. Да, точно така. И публичните лица като цяло, те са примери, нали, пред хората, нали, които следват. И те може да са и лоши примери, имат вече хубав или... Това е страшно интересно човек да го гледа, защото всъщност инфлуенсерите следно трябва да покажат как живеят, но понеже трябва да са примери за разни продукти. Нали, и всъщност те все едно спират да живеят. Има много, много интересно, нали, ако тръгнем да го разгръщаме, е страшно любопитно, защото примерно те спират да живеят както биха си живяли, смисъл, все едно отиват, ядат и се забавляват. Те отиват, смисъл, защото трябва да ядат това и това, смисъл да направят тези снимки и всъщност снимките си нямат абсолютно... Е така. Винаги пия в моята чашка. Пример става реклама малко. Но след този послание. Момент между социален живот и, да кажем, частен живот абсолютно се губи. Те нямат частен живот, защото колкото по-интимно и съдържание показва, т.е. колкото повече излагат личния си живот, толкова по-привличат и могат да подпъхнат случайно. Нагласен пример. Какво страхотен еди какво си кафе направих. Да, нали? Да. Ти прямо няма може да го правиш. Това сега ти казвам. Но ти каза и за Сократ наистина, който... Да, това е много смешно, защото Сократ с вече със живота си, нали, се различава от софистите, които казахме, че са древните инфлуенсъри и не се страхуват да умре за това, което го говори. Нали? И с този случай става, така да го кажем, пример за това, докъде може да доведе вярата в мисълта. И това става, нали, така да го кажем, емблематичният случай за философ. Точно, пример за философ. Да, какво е радикалният случай на философ? И неговия така радикалния пример взет от неговия ученик Платон за това, че така трябва да бъде философа. Всъщност ние нищо не знаем за Сократ. Ако го няма Платон да го инсценира, да го произведе като разказ, като сценка, като драма, ако щем, нали, няма да се знае. Идва... Алегория. Да. Идва ученика на Платон Аристотел и казва, сега ще ви направя един, нали, силогизъм. Сократ е смъртен, всички хора са смъртни, Сократ е човек, следователно Сократ е смъртен. Защо бе човек? Защо точно Сократ от всички хора реши да кажеш това име, защо реши да дадеш? Нали, можеше Кали, можеше Морихи, можеше Агатон, коли не? Скъпи слушатели е малко ситуацията, иска да си кажеш човека, всички са така. И иска да подпъхне нещо, това, което в примера, което го взривява, нали, в крайна сметка, някой почна да го интерпретира по друг начин. А, той вярно Сократ смъртен, той умря, защото беше философ. И така да ги става изведнъж, защото не говори за хората, че са смъртни, а говори за философията. Нали, тоест, нали, това подпъхване е интересно. Не случайно са примери. Подмолно. Да. Подмолно е. Абсолютно. А да, в такъв случай, нали, някои неща, когато казваме, че нещо е за пример, нали, използваме също някаква поредност от сетове думи. Примерно ползваме еталон, нали, то, примерно е златен стандарт и така нататък. ISO.
ISO. Това ISO 10000. А, образец, парадигма. Да. Да. Ами серийно. Тоест, там има ли разлика? В смисъл, когато говорим за образец или еталон? Има, и така, да. Образцов, да. Да, всъщност с мен е интересно точно да разчоплим тази дума на няколко такива нива. Едното е този по-обикновения, конкретния пример, единичния. Другото на нивото на типичното е тази схема, нали? Едно еталон е някаква схема, която може да я пълним с различно съдържание, да кажем. Някакъв формуляр, който, нали, той си е. Или да кажем, да, бланка, но да даден граждански договор. Ага, нали? Това бланка, нали, хоп-хоп. Да. Вписваме си името, да. Така, това, но така подпъхваме, нали. И в този случай това, което вписваме като единично съдържание, конкретен пример е в точно тази схема. Да, това е, което е типичното. Нали? Това второ ниво е типичното. И вече третото ниво на образеца, нали, то е едно най-абстрактно, защото то вече трябва да служи като модел, да моделира, да бъде по особен начин, по този начин, ето Сократ, по този начин е най-добър човек да е философ. И така нататък. Тоест, това са трите неща. От примера единичния, парадигмата и най-накрая модела. Това е с разликата между парадигма и модел. Точно така, да. Модел-образец. Да. Тоест, модел-образец, нали, това, което е в края вече на съответното нещо, тогава не е ли всъщност самата абстракция, за която изобщо искаме да говорим? То това вече е изчистеното финално нещо. Да. Това към мен е кажа, че всъщност една дума, която за парадигма, нали, в центъра, всъщност има едно много ниско ниво и много високо модел и се превежда по трите начина. Превежда си, аз го гледах и на други езици е точно така. И това е, така да го кажем, много ранните употреби и след това има голям спор с едно. Платон за най-абстрактните ли неща говори, за средните или за конкретните, а то думата е една и съща и той си играе с тях между въдичарите и по-голямата схема, нали, някакси жонглира с нивата на тази дума. И оттам е до големия спор, Платон философия ли пише или литература, в крайна сметка, защото... да, е тази игра. Не е много примерен. Много примери, да. Много примери. Но не е примерен. Еми, някой го взимат. Пример. После неоплатониците казват, примерен е и супер го редуцират, нали? Да. Мисъл, изчистват го и казват, това е Платон, другото някакви литератури са, нали? Това е само така красоти. По-платонично отношение имат към... По-платонично имат, да. Там приказка, която беше какво, Сократ ми е скъп, но истината повече. Ето виж, отново, Сократ, дали е случайен пример? Дали, Любо ми е скъп, ама истината повече. Честно казано, да. Любо ми е по-скъп от истината, трябва да се признае. В смисъл, не знам, това нещо, аз винаги съм учил като някаква иронична забележка, защото Сократ всъщност е въплатената истина. В смисъл, как мога да кажеш, че истината е по-скъпа от въплатената истина? В смисъл, това е контрадиктивно. Ето виж как един пример, който изведнъж, защото е използвано думата Сократ, а не е някой друг, изведнъж може да се обърне. Троянския кон, за която ми не каза. Еми, супер. Дойде троянския кон. Вокс нихили ми е скъп, викаш обаче и студиото тук е скъпо, така че е по-скъпо. Студиото с пари. Знаех си аз, нали, че така ще свършим. Като цяло епизода беше супер, изключая супер тъпите примери на Стоян. Според мен това е... Моите примери са събития. Събития са... Ще интерпретирате. Не, бе, твоите примери всъщност са образци, но не за добри примери. Да. Добре. Колко тъпи ще ги мога да направя гордо с това нещо? Не знам сега. Продължавай се. Но вижте, в смисъл, поне се смеете, нали, от куртуазия, което силно го оценявам. Нали? Вече 9:20, така че... О, така сигурно... ли? О, някъде в 8:35 съм спрял да гледам. Да, тече времето? Времето тече. Явна течност. Времето седи, ни течем. Добре, еми, благодаря, че беше част от нашите опити с диалози. Много е забавно. В смисъл, наистина някакси е и така естествено тече разговора, нали, което аз го и слушах, да, нали, някакси е... Гледала си примери? Слушах. Аз даже не знаех, че сте и на видео, нали,
Ти ми каза обаче, понеже тръгнах през Spotify някакси и си изслушах няколко епизода, така че... Еми, нашите зрители, може би ще кажа дали има добавена стойност за, за това, че дали имаме видео. Понякога се чудя между това, дали има добавена извадена стойност. Да, може би тази сможем да пусна някакви много красиви картинки. Това е изважда стойност. Не, не, супер, супер. Както да. И съответно да благодарим все пак на съответните зрители или слушатели, ако сега не слушате, че бяхте с нас. Ако имате интерес за повече примери от Стоян Ставро, можете да ги зададете към нашата Facebook или Instagram страница RatioBG, или ако сте част от нашия Discord сервер в канала на Vox Nihili. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на RatioBG, /support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.